И здравейте хора, познайте какво ще правим днес. Днес ще играя една битка, само за вас. Да започваме. Добре. Ще чакам първо той да почне да играе. Той е мега най. Аз почвам моето тайно комбо. Той сега няма никакъв елексир. Не има. Но все пак имам шанс да го пия. Добре. Трябва ми Inferno Dragons тук. Леле, имам много голям шанс да го пия. Значи имам бандитче. Много съм добър. Да. Не! Не! Накус. Добре. И печелих! Аз съм най-добрия. Най-добрия. Сега ще отворя 2 пака. Една звезда, естествено. Но имам още нещо. Да си чам. Добре, коментирайте дали искате още. Чао!